Здравейте, момичета! В днешното видео се включвам, за да уточня някои неща по промоцията на Тропик, на козметиката Тропик, на която аз съм амбасадор. Така, тъй като получавам изключително много запитвания какво мога да взема, за да се възползвам от промоцията, промоцията е следната. Ако закупите продукти на стойност 70 паунда плюс, получавате два подаръка от изброени 6, като 3 от тях са мини серумчета. Това е по 6 мл и другите 3 са хидратация, като хидратацията едната е за суха и за нормална кожа, другата е за мазна и комбинирана и третото е всъщност Skin Dream нощен крем с биоретинол по 20 мл. Така, и аз вече направих изключително много поръчки, смисъл какво добавихме, за да може момичетата да се възползват от промоцията. Сега, основното и много важно нещо за мен лично е да започнем, когато ползваме козметиката на Тропик, да започнем с ABC комплекта. Защото ABC комплекта съдържа всичко в себе си. Той има мляко за почистване за суха и за нормална кожа, пудра за комбинирана и за мазна, съдържа в себе си тоника, който е отново в формата на спрей, или другия вариант Juicy Greens, който изключително много се харесва. Juicy Greens е с ниацинамид за баланс на pH като втора стъпка. И третата стъпка е една от хидратациите, като аз тук в случая показвам Skin Relief, хидратацията, която е за много чувствителна кожа, за жени с розацея, с пукани капиляри. 3 варианта отново са за суха и нормална, за мазна и комбинирана, и това е за много чувствителна кожа. Така, плюс към тези 3 неща вие получавате една маска подарък, като тази маска е за дълбока хидратация, и получавате, ако сте поръчали смутинг клинзер, бамбукова кърпа, с която да почиствате лицето си. В смисъл, тя помага за предотвратяването, за снемането от лицето на мъртвите клетки. Така, до тук добре, уточнихме ABC комплекта, той е 66 паунда. Остава ни да добавим още 4 паунда. За 4 паунда няма какво да добавим в интерес на истината, но масово аз продавам ето този гел душ, който много обожавам, наистина е много хубав. Той е с жасмин, нероли и ветиверт. Жасмин е изключително женски аромат, той засилва женската ни енергия. Аз го ползвам, наистина е много хубав, той е 10 паунда. Така, ABC комплект плюс, примерно, ето това за 10 паунда, както казах, гел душ. Може да направите подарък и на своята половинка. Имаме вариант мъжки. Той е с евкалипт, бергамонт и черен пипер. Давам само някакви идеи, разбирате ли? Просто защото наистина много хора ме попитаха какво да правят, как да си поръчат и как да го комбинират. Продължаваме нататък. До тук с ABC комплект също може да поръчате с ето тази слънцезащита. 10 мл, малката, не 10 мл, а 15 мл за 10 паунда. Също е добър вариант. Може да си изберете едно от червилата, примерно червилата са по 20 паунда обаче, ето ги. Kiss Me Quick, уникални са, но може да си вземете и Lip Glaze към ABC комплекта. Другия вариант, който може да направите, до тук с ABC, и с Тамано Балм също. Аз съм си приготвила абсолютно всички варианти, за да може да си изберете, когато ми пишете, и да е много по-лесно за вас.
Тамано Бао, мисля, че 18 паунда беше той. Ще го напиша допълнително. Така, до тук добре. Ако не искате обаче ABC комплект, може да изберете серум плюс масажно масло. Серумите са изключително много. Всички серуми съм взела тук. Ето ги. Това са всичките ни серуми. Зеленият серум, чакайте, ще ги показвам един по един. Така, зеленият серум е за дълбока хидратация. Rainforest Dew. Glowberry е с голямо високо съдържание на витамин С за изсветляване на кожата, за премахване на пигментни петна. Pure Lagoon, серумът, който също е за балансиране на кожата, особено когато имаме петна след акне и срещу обриви. Аз го ползвам с голям успех. Мога да ви кажа, че когато се обрина от нещо, обикновено преди цикъл, на другия ден, максимум 2 дни и пъпките ми изчезват. Така, имаме и серум, който е ензимен пилинг с аха киселина. Те са по 44 паунда, само Glowberry е 48 и имаме Sundrops, който е за придобиване на естествен тен, докато спим. Така, те могат да бъдат купени заедно за 88 паунда. Примерно, тук идва повече 44 плюс 48. Но можем да ги комбинираме и с масажно масло. Примерно, един серум плюс едно масажно масло и това е 72 паунда. Разбирате ли? Или пък всичките серуми, които показах, с другото масажно масло, витаминозния бустер, което прави двете, правят 88 паунда. Така че вариантите са много и да не пропусна последно, за да не стане много дълго видеото. Серум, сутрешен серум. Сутрешният серум iWork. Той е серум, който се използва под очите срещу тъмни кръгове и е наистина уникален с ето тази метална приставка. Той е 36 паунда плюс някакъв друг серум, ако добавите, отново може да надминете 70 паунда. Имаме още любимата ми от няколко дни палета, Color палет за гримове. Тук има абсолютно всичко, което ни е нужно, за да поставим на лицето си и да изглеждаме добре. 68 паунда, плюс нещо дребно може да вземете, примерно за 78 паунда. Давам различни идеи. Така, и Skin Dream кремът, който е с биоретинол, той също е 48 паунда. Може да си вземете един крем плюс едно масажно масло. Вариантите са много, но аз така горе-долу се опитвам да ви насоча, за да ви е по-лесно да направите своят избор. Така, общо взето това са вариантите. Аз ще ги опиша в описание на видеото, ще ви дам тези комбинации, които ги описвам. Промоцията е до 31 август и до изчерпване на количествата, като Skin Dream, кремът с биоретинол, мини кремчето с биоретинол, имайте в предвид, че се поръчва постоянно като допълнение и сме предупредени, че ще свърши първо. Така че ако искате да се възползвате, просто ми пишете на лично съобщение, ще направим консултация, ако не сме правили до сега или ако сме правили, защото аз работя с изключително много жени, ще уточним какво да си вземете за определената сума и да се възползвате от промоцията. А промоцията включва мини вариантите, както ви казах, на крема с биоретинол, мини вариант на Pure Lagoon 6 мл, мини вариант на Super Greens. И ако си поръчате, както казах, аз така правя обикновено, най-много продавам ABC комплекта с гел душа, ABC комплект с гел душа
може да изберете двата мини варианта на серумчетата или един мини вариант на Skin Dream плюс серум. Така, всичко е във вашите ръце, вие избирате. Аз съм за да ви помагам и да ви насоча кой продукт е най-подходящ за вашата кожа, за вашите изисквания. И така, благодаря ви, че бяхме заедно. Пак отново казвам, до 31 август е промоцията, така че се възползвайте от нея, защото по този начин ще може да пробвате след време дали да си закупите по-голямо количество от серума, да усетите козметиката върху лицето си и да прецените. Чао и прекрасен уикенд ви желая! До скоро! Чао, чао!